И здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в първия епизод на Bowmaster, който е много интересен. Съжалявам за следващия епизод. Малко няма да говорим, а ще се целим този път. Ще се целим, ще се мре. Оле, мале, тук като видя, пани са деца, които са с малко сърце, които са с такова сърце. Това е Bowmaster. Подкаст. Чайте, хора. Да, съжалявам за това леко прекъсване, но просто трябваше леко да прекъсна. Така. О, ние сме Робин. Другим го почихме, съжалявам. Ние сме Робин. Така. Ние сме Робин. Да. Аз съм играл малко играта. Да, това е туториал. Значи на туториала. Мисля, че в колата нам... да, разбира се. Той не е. Това не разбирам. Той трябва да... Финиши. Но когато хората... Когато хората, нали... специални неща като един с карти. Ой! Как се работи като на това? Фиталавите. Охо, много съм яка. 220. О, черен. О, маза. Геспчети картичка. Това е много добър. Защото сега ще ви кажа. Защото е толкова добър. Ако не оцелите и със сърците, чакате да го прибиете. Най-добре да видим къде 15, например. Не, да не успявам. Целя! Ти сериозен ли си? Добре. О, не. Мале, точно в устата. И точно в устата е в гърлото. Добре, 15. Мале, къде? Малко. Мале от игрането. Детето не съм играл много играта. Ако беше ме оцелил какъв бой, ще се спеят на 20 на всяко не стане, не знам. 12 не стана. Те покажем последното по-яко нещо. Така. Успях, мам. Деца. И това е много яко финиша на това. 20, например. Да, и това е много яко, че се попава. Но мотивите иди като се попава. Как пишете като от Динил? И какво ще ми се падне? Или какво ще ми се падне? Добре, паднаха ми се пари. Сега много да промаля звука. Да ме чуете добре. О, ти сериозен ли си? Моля. Фрили. Скрайп? Не ми се така. Така... Не знам, знаете ли какво правя да покажете? Така. О, тос пак какво има съндък? Разбира се, бе. Кой не обича тази игра, бе? Кой не обича? Има някой други. Каквото е вип. Път го чувам, каквото е вип. Преди вижте нормално. Ей, това много ме кефи. Струва пари. О, да видим подаръка си. Които са? 200 пари. Окей. О, мале. На 15 ден ще спечелим 15 диаманта. А на 3, 6, 9, 11 герой. Yes! Пишем герой.
Аре, ще го купя. Ще пробвам с... Тук не беше втори. Лева. Ето го. Ще пробвам с този, чакай. 15 000 пика, да, утре ще имам клип. Така, сега, уоу. Сега се прави на мъж. Сега банкера ще ти покажа как се прави. Банкерчо, стреляй! Туинг! Мале, аз къде да се ще подскочи тук? Изстреляха за пачки пари. Браво! Не, слава Богу, не ме оцели. Сега банкера ще пръсни от бой. Ще пръсти, синко. Как ще го прескочи, бе, човек? Няма все пак ботов. Беге. Вижте как коментират играта. Така, 18 вече. Аре, оцели смотани. Уау, никой не може да се оцели. Сега, кто сме оцели, не знам. Точно там ли, бе, човек? Добре, на 20 вече. Моля, на колко трябва да отворя това смутън и да пъкне. Да бъда точно. 23 вече. Най-сетне го шибнах. Тъхмо съм демидж. Ма малко проблем. Не. Слабо, не може. Не ще мога да те оцеля. Още един път. За кеф. О, покараха му се гостя. Моля се, не мога да взела. Ако имаш сърце, мен. Бра, имаш сърце. Ще взема. И штунг. Много глупа. Така. Скъде фъртна? Иска да направя някакво такова. First light. Да направя от въздуха шип. Да шибни точно в главата ми, но ще дам губчон. Всяко му оцелиш в края. Супер! Айде, мой тумче, знаеш, ще гледам как ти беше съдбата. Видяхте ли? Окей, трябва да видя. Финишки ми. Така. Туй, пуй. Моля. Това накрая. Може ли има парите? Банкери. Значи, той остане на пълна кръв и пака. Да може? Може. Ей, пак хиля. Така. Ще се. Благодаря. Така. Ще играем още една игра. Ще знаем, че са толкова. Сега. Сразили се. Като нюпър. Добре, това беше уникално. Сега. Пръц. Франзила. Аз мога повече от една франзила, бе. Кучо. Точно под косата. Сериозен ли си? Такъв. Дайте ще да бъде. Значи тупана. Мали. Окей. И хичот. Окей, накрая много ми хареса. И хора, знам, нали, че е почти 10 секунди. Но просто така, значи съм мусил, но само искам да видя едно нещо.
Отвори чест. Монеца нещо яко. Пит, няма там, все пак има нещо. Така. Не знам защо това не е. О, то е вип. Да ми пет защото перката. Ако хвърли, може да се върне. Да. И хора, съжалявам, че толкова малко клипа. Просто трябва много да го препъквам. Не, ще го направя 20 минути дълъг на играта същата, която снимахме в първия епизод. Така ще се видим в следващия епизод на тази игра. И чао, чао!